Децата от 2 до 12 години трябва да придобият разбиране за промените и разликите при телата, да научат за различните форми за контрол над бременността и тяхното ползване, да придобият умения за ефективно ползване в бъдеще на кондоми и мерки за контрол над бременността, да бъдат информирани за първите сексуални преживявания, полова ориентация, сексуално поведение при младите хора, разлики между полова идентичност и биологичен секс и удоволствие, мастурбация и оргазъм, да са способни да достигнат до съзнателно решение дали да имат сексуални преживявания или не, да приемат, уважават и разбират разликите в сексуалността и сексуалната ориентация. Тинейджерите от 12 до 15 години трябва да получат информация за услугите, свързани с контрол от бременността, да научат за бременността и при еднополовите двойки, да придобият уменията да правят съзнателен избор за противозачатъчни, да прилагат ефективно противозачатъчни средства, да приемат, разбират и уважават различията в сексуалните предпочитания и половата идентичност, да получите информация за сексуалните права, както са определени от Интернационалната федерация за планирано родителство и от Световната асоциация за сексуално здраве. Тинейджерите от 15 години нагоре трябва да получат по-задълбочена информация по въпроси, свързани с бременността, безплодието, аборта, противозачатъчните и спешните противозачатъчни. Да се здобият с критичен поглед върху различните културни и религиозни норми, свързани с бременността и родителството. Да научат за транзакционалния секс като проституцията, но също и за секса в замяна на малки подаръци, храна, вечеря навън, малки количества пари, за порнографията и за сексуалната зависимост. Да променят вижданията си относно хомосексуалността от негативни като отвратеност и омраза към приемане и празнуване на сексуалните различия. Да научат за разликите в семейните структури, насилствен брак, хомосексуалност, бисексуалност, асексуалност, самотен родител. Да бъдат информирани за правото на аборт. Да бъдат овластени да изискват сексуални права. Първо, за да сме честни и обективни, трябва да отбележа, че някои от точките представени тук са извадени извън контекст с най-вероятната цел манипулация. Второто нещо, което трябва да отбележа, че според мен голяма част от информацията, която казва, че трябва да се даде на децата, действително ще им е полезна. Но въпреки това трябва да поставя под въпрос доколко е здравословно това на децата още от ранна детска възраст, за да им се казва, че различните форми на сексуална извратеност, както и някои физически и психически увредени състояния са абсолютно нормални и трябва да се приемат и празнуват. Или пък това, че трябва да бъдат научени как да мастурбират още от деня на тяхното раждане. Друг интересен феномен, на който според мен трябва да се обърне внимание, е това, че голяма част от страните, в които порнографията е легална в абсолютно всички нейни форми, са и страните, в които има демографска криза. Други два фактора, които могат да причинят безплодие, са тютюнопушенето и консумацията на алкохол. Освен че увеличава шанса за увреждане на маточната шийка и на фалопиевите тръби, тютюнопушенето също така увеличава риска за развиване на рак на белите дробове, също както и на някои сърдечно-съдови и дихателни заболявания с до 85%. Увеличава шанса за остеопороза с 30%. Вероятността за аборт с 39%. Шанса за ранна менопауза с 17%. Вероятността за извънматочна бременност с 30%. И вероятността за безплодие с 27%. При жените дори умерената консумация на алкохол може да навреди на зачеването. Като значителната употреба на алкохол е свързана с повишен риск от проблеми с овулацията и ендометриозата. Освен това, употребата на алкохол може да причини структурни и вродени недостатъци в плода. В интересите на обективността трябва да призная, че действително много правителствени организации взимат мерки за да се ограничи употребата на алкохол и тютюнопушенето. Но въпреки това, за употребата с алкохол, цигари и дори наркотици започва все по-често да се представят като нещо забавно, желателно и нормално от различни форми на медия, като музикалната и филмовата индустрия. Друг голям фактор, водещ до безплодие, е наднорменото тегло. Телесни мазнини 10 или 15% на нормалното могат да претоварят организма с естрогени и да нарушат репродуктивния цикъл. По-голямото количество телесни мазнини също така нарушават образуването на гонадотропин, освобождаващия хормон, който играе съществена роля в производството на редовната овулация. В този сайт се представят още много проблеми, до които може да доведе наднорменото тегло. Затова съветвам всеки заинтересован да спре това видео и да ги прочете. Според някои данни, България е на 6-то място в Европейския съюз по затлъстяване на децата. Като някои проучвания твърдят, че броя на затлъстелите деца се увеличил трикратно за последните 30 години. Причините за тези огромни нива на затлъстяване според мен са две.
дисфункционалната семейна среда, за която ще направя отделно видео, и хормонално и генетично модифицираните храни, които са доказано вредни за здравето. Скорошно изследване в САЩ, проведено върху свине, показва, че прасе хранено с генно модифицирани храни е средно с до 1/4 по-тежко от животно от контролирана група. Освен това, животното хранено с ГМО е имало 2 пъти по-често чревни инфекции и проблеми с отделителната система. Малко по-надолу може да видим, че това проучване е проведено заради оплаквания на фермери, които са забелязали проблеми в храносмилателната и пикочно-половите системи на техните свине. Установено е, че се увеличил броя на случаите на безплодие и на спонтанен аборт при свинете майки хранени с ГМО. Намалява е процента на прасенцата, родени чрез естествено зачеване. Те имат чревни инфекции, язви, изтъняване на стените на червата и хеморологично кръвене. Освен загубите, понесени заради купуването на антибиотици, се съобщава и за по-голяма смъртност сред животните и увеличение в броя на спонтанните аборти и дефектите в новородените прасенца. Както се отбелязва, храносмилателните системи на хората и тези на прасета са сравнително еднакви. И въпреки това все още за нито един продукт на пазара не се съобщава дали е генно модифициран. Друго изследване, проведено върху мишки през 90-те години на миналия век, не дава по-оптимистични резултати. В това изследване мишки са хранени с генно модифицирани домати, като някои от тях развиват стомашни лазии и 7 от 40 умират в рамките на първите 2 седмици. Някои от учените от Агенцията за контрол над храните и лекарствата предупреждават, че генно модифицираните храни могат да доведат до непредсказуеми алергии, натрупване на токсини, болести резистентни на антибиотици, както и на проблеми с храненето на клетъчно ниво. И въпреки това техните предупреждения биват игнорирани, а ГМО доматът бива легализиран 4 години по-късно. Наскоро се обърна внимание и на това, че почти във всички животни в Европа се влагат хормони, а 80% вносени от страни от Европейския съюз. По-надолу в статията може да видим и някои от резултатите, до които води тази практика. В един от случаите майка е открила бучка в гърдата на 10-месечната си дъщеря. Във втори случай 8-годишно момиче е получил менструален цикъл и вторични полови белези. А в трети 22-годишен младеж намалил теглото си с 28 кг, остава със сериозно увеличени млечни жлези. По-надолу също така може да видим, че Агенцията по храните и лекарства в САЩ е предупредила за 20% по-голям риск сред малките деца от рак на млечните жлези и простатата. И въпреки това правителствата не правят почти нищо, за да се спрат тези порочни практики. Тук искам и да обърна внимание на едно така наречено правозащитно движение, което набира инерция през последните години. Или така нареченото Fat Acceptance Movement, което преведено значи движение за приемане на дебелотата. Според това движение, това да си наднормено тегло е напълно нормално и е нещо, с което трябва да се гордееш. Докато според тях хората, които говорят против, критикуват или се шегуват с дебелите хора и дебелотата, говорят езика на омразата и трябва да бъдат наказани с закон. Като в страни като Великобритания и Америка тези закони вече са факт. Поднорменото тегло също е фактор, който може да причини безплодие, като телесни мазнини 10 или 15% под нормалното може напълно да изключат репродуктивния процес. Жените болни от анорексия и булимия, стриктните вегетарианки и тези, които са на нискокалорични и ограничителни диети, могат да изпитат проблеми с зачеването заради липсата на някои важни хранителни вещества. Както се отбелязва, жените, чиято работа изисква по-интензивна физическа активност и упражнения, са по-склонни към нарушения в менструалния цикъл. Докато момичета, които работят уж престижни професии като модели и актриси, често пъти са принудени да прибягват до екстремни мерки, за да покрият критериите, които тези браншове изискват. Медицински състояния, засягащи половата система, също могат да причинят безплодие. Заболявания като ендометриоза, миома на матката, зловъзпалителна болест, хормонален дисбаланс и множество спонтанни аборти могат да окажат влияние върху способността за зачеване и износване на плода. Тук трябва да се отбележи, че много от изброените заболявания могат да бъдат причинени от един или няколко от представените по-горе фактори. Приемането на някои лекарства също може да е причина за стерилитет. Лекарства, които повишават риска от безплодие, включват антидепресанти, средства за лечение на рак, парацетамол, ибупрофен, обезболяващи медикаменти, антибиотици, също както и някои противозачатъчни средства. Приемането на някои от изброените медикаменти, като тези за лечение на хронични заболявания и рак, действително е наложително и неизбежно. Но на други, като антидепресанти и противозачатъчни, със сигурност може да се избегне в една по-нормална и по-здравословна среда. Хроничните заболявания също са фактор, който влияе на плодовитостта. Наличието на диабет, автоимунни заболявания, хипертония,
клетъчна анемия, бъбречно заболяване, епилепсия, цироза на черния дроб или астма могат да повлият на способността за зачеване и успешната бременност. И тук отново възрастта е голям фактор, защото с нейното нарастване риска от хронични заболявания се увеличава. Сега нека да разгледаме рисковите фактори, които увеличават риска за безплодие при мъжете. Възрастта отново е фактор, влияещ на мъжката плодовитост. Мъжете на 40 години могат да бъдат с по-малка фертилна способност в сравнение с младите мъже, докато след 55-та година количеството, качеството и подвижността на сперматозоидите значително намалява. Възрастта влияе върху генетичното качество на спермата, като генетични дефекти в сперматозоидите могат да доведат до намалена плодовитост, увеличен риск от спонтанен аборт и вродени дефекти в плода. По-възрастните мъже са и по-склонни да преферат генетични проблеми на децата си. Стремежа за професионална реализация, неспособността за намиране на партньор, склонен и способен да създаде и да отгледа дете, както и лошото икономическо състояние, породено от някои фактори, които ще разгледаме в отделно видео, са сред главните причини един мъж да отложи създаването на деца. Заболявания на пикочно-половата система също могат да причинят стерилитет. Болести като простатит, генитални инфекции, половопредавани болести, тумори, кисти или рак на тестите могат да повлият върху фертилитета на мъжа. Тук възрастта отново е фактор, защото с нейното нарастване риска за разболяване се увеличава. Излагането на радиация, радиоактивност и заваряване, много химикали и високи температури увеличава риска от проявяване на безплодие при мъжа. Много химикали, използвани в промишлеността или намиращи се в околната среда, са свързани с мъжкия стерилитет. Сред тях са органохлорни пестициди, олово, кадми, анилин, буи, винилхлориди и диоксини. Смята се, че тези химикали намаляват репродуктивната способност, като нарушават хормоналната функция. Сега нека да разгледаме няколко статии, посветени на темата. В първата озаглавена епидемия от стерилитет при мъжете откриваме няколко интересни факта. Скорошно епидемиологично изследване показва, че броят на сперматозоидите при мъжете, родени от 1979 до 1987 е с 27% по-нисък. От друга страна се съобщава за обратно пропорционално нарастване в случаите на рак на тестисите при мъжете. Според редица данни съществува зависимост между риска от развиване на рак на тестисите при мъже и мястото, където се е родил, а не мястото, където живее. Това кара учените да смятат, че проблема се формира в много ранна фаза на бременността. От тук също така може да видим, че за този проблем се знае от последните 20 години. Като заглавен причинител на драматичното намаляване на общия брой на сперматозоидите и измененията в морфологията на сперматозоидите се счита повишеното съдържание на естрогени в околната среда. Тези естрогени представляват синтетични естрогенни вещества, съдържащи се главно в пластмасите, използвани в нашето ежедневие, в пестицидите, използвани в съвременното земеделие, в хормоните, които се използват в животновъдството и в соята, която допреди по-малко от 100 години се е считала за негодна за консумация. В този сайт се дават и някои съвети, които ще намалят риска за появяване на този проблем, затова ви съветвам да спрете това видео и да ги прочетете. На последно място трябва да отбележим, че естрогени имитаторите са проблеми за жените. Те увеличават риска за развиване на рак на гърдата и могат да причинят нарушения в хормоналния баланс както в мъжкия, така и в женския организъм. Следващата статия, която ще разгледаме, е озаглавена "Дългата ръка на пестицидите". Както се отбелязва с развитието на индустрията, селското стопанство и химията, разнообразието на вещества, замърсители на околната среда непрекъснато нараства. Ефектите на много от тях върху различните видове живи организми и екосистемата като цяло не винаги са напълно известни, но често пъти натрупването им в природата с години води до тежки екологични последици. Замърсителите, които причиняват най-тежки поражения върху живата природа, са веществата с хормоноподобно действие, които нарушават репродуктивното развитие и водят до стерилитет. Те най-често са пестициди, използвани в селското стопанство, като те имат потенциал да окажат негативно влияние не само върху отделни популации, но и да застрашат съществуването на видовете като цяло. Биолози в САЩ през 2005 година са доказали, че препарати като пестицида ментоксихлор и фунгоцида винкозолин, често пъти използвани при отглеждането на грозде, причиняват поражения в развиващите се ембриони. Когато бременни женски са били изложени на влиянието на тези препарати във време, когато са се развивали половите жлези на ембрионите, резултатът е бил поколение, в което още в ранна възраст се наблюдава нарушена сперматогеноза, стерилитет, поява на рак на простатата, нарушения във функцията на бъбреците и имунната система. Освен това е открито, че този ефект на пестицидите е толкова силен, че остава почти непроменен в продължение на 4 поколения. Според учените, тези препарати не променят пряко ДНК матрицата, но засягат нормалната активност на определени гени.
Освен това, тези промени са полуспецифични и са открити само в мъжкото потомство на засегнатите животни. И тук естествено трябва да попитаме, защо тези препарати остават легални, а продуктите третирани с тях необозначени.